Здравейте, аз съм Антон Санков, софтуерен инженер в PaySafe. В свободното си време контрибютвам към Kiwi TKMS. Това е Open Source TKMS Management система. Ако се интересувате повече, заповядайте на нашия щанд във ваше ляво, да си поговорим. Днес ще ви говоря за 12 Factor App или 12 Factor Microservice. Какво са 12 Factors? Това са всъщност 12 прости правила за писане на по-добри микросервиси. Те са дефинирани от създателите на Heroku. Това е платформа за сервис. И тези хора са установили, че сервиси, които спазват тези правила, се деплойват и менеджират по-лесно на тяхната платформа. Така, първото правило е Codebase. То казва, че един 12 Factor App има един Codebase, който е във Version Control. И от него тръгва всичките на брой деплой към всичките environment-и. Test, Integration, Stage, Prod. Второто е Dependencies. Всеки ап трябва експлицитно да си декларира и изолира dependency-та в някакъв tool. За Java това е Maven или Gradle, за Python е Pip и така нататък. Това позволява както по-лесен локален сетъп, така и по-лесен деплой на съответния environment. Третото правило е конфига. То казва, че в application не трябва да се съхранява никакъв конфиг в кода. Този конфиг трябва да е в environment-а и да се подава от там, най-често с environment променливи. Четвъртото правило гласи, че всичките ресурси, независимо дали са всичките сервиси, които се използват от нашия сервис, независимо дали са third party такива или някакви наши сервиси, които ние поддържаме, трябва да бъдат третирани от сервиса като външни такива и да не се правят никакви assumption-и за тях, а комуникация става през API. По този начин могат лесно да се заменят сервисите, без да се спира работата на съответния, на нашия сервис. Петото правило гласи, че 12 Factor App дефинира стриктно трите build, release и run фази. Build фазата е когато кода от код става на executable. Release фазата е когато този executable се качва на environment и там се добави конфига. И run фазата е когато това нещо вече върви на съответния environment. Шестото правило е port binding. То гласи, че нашия ап е self-contained. Той не трябва да разчита на налично на веб сервер, а трябва да го има инжектнат като dependency. След това трябва да експлозва някакви портове, на които да върши някаква работа и всичките му консюмери да общуват с него на тези портове. Така, 7. Процесите. Процесите, нашия ап състои от един или много процеси, където те трябва да са stateless и да не споделят нищо. Това е така, за да имаме concurrency, т.е. да можем постоянно да добавяме нови и нови процеси, които да вършат повече работа, когато имаме нужда от това. За да е възможно това, нашите процеси трябва да отговарят на две условия, да стартират бързо и да могат да умират gracefully. Трябва да стартират бързо, да може on-demand, когато ни се наложи да стартираме нови процеси и те да вършат работа. И също така трябва да може те да умират по такъв начин, че да могат да си свършат работата, без да прекъсват изпълнението на сервиса. Така, 10-то правило гласи, че разликата между Dev и Prod средата трябва да е, разлики трябва да са минимални. Това е както като хора, които деплойват кода, т.е. най-добре е хората, които пишат кода, да са същите като тези, които го деплойват, или ако са отделни, те да работят заедно. Също така деплойът трябва да са възможно най-начесто, за да няма неприятни изненади на Prod. И също така туловете, които използваме на Prod, да ги репликираме и на Dev средата. 11-то правило е за логовете. Нашия application трябва да третира логовете като event стримове. Той не трябва да има никаква логика какво да прави с тези логове, да ги записва в файлове и така нататък. Всичките логове трябва да вървят на stdout и оттам да има друг процес на съответната среда, който да ги захапва и да прави нещо с тях. Например, да ги експлозва някъде или нещо друго. И последното 12-то правило е за админ процесите. Както всички други процеси, те са stateless, а не споделят нищо и са one-off процеси. Т.е. стартираме ги, те си изпълняват, свършат си работата и приключват. И благодаря ви.